Новото в тази година в четвърти клас е, че ни дадоха хромбуци, с които можем да работим по-лесно, по-бързо и да не носим толкова тежки раници всеки понеделник и петък. Дигитално училище в ЕСПА е проект, който в продължение на 2 години разработваме с всички учители от началното и от основното училище. Причината е, че искахме да бъдем сигурни, че стъпката, която предприемаме, ще бъде най-добрата за нашите деца. Според мен идеята за дигиталното обучение е много хубава. Обаче според мен тя си оригинали е само за нашето училище. Предимствата на Google класна стая не са едно или две, но любимото ми предимство е, че децата, както и учителите, имат достъп до информация навсякъде и по всяко време. Според мен дигиталното училище в ЕСПА ни улеснява, защото вместо да си записваме домашните в тетрадката, просто взимаме хромбука и там ние всичката информация имаме онлайн. Учебници и тетрадки. Въвеждането на все повече дигитални ресурси в час ги прави да бъдат по-креативни, по-любознателни и по-развиващи своите умения. Също можем да правим много игри с образователна цел. Често задаван въпрос е как се чувстват децата, използвайки Google класна стая. На мен ми харесва хромбука, защото той ни улеснява и също по-английски ни качват worksheets, на които има много задачи, аз много обичам такива задачи. Децата са безкрайно любопитни, имат желание, което е цел номер едно, да имат желание, мотивация и страст към ученето. По-български най-често си отваряме учебниците, а по-английски играем игри с образователна цел да се упражняваме върху новия материал. С толкова голям ресурс от разнообразни игри, те постигат своите резултати и се справят страхотно в нашите часове.